Веднъж месечно се готвя, ние представяме 10 представления, добавяйки с различни всяка събота, разбира се, всеки месец. Всяка събота от месеца. Женско царство умира и лесно, 18-ти женско царство, 19-ти умира и лесно. Цените по традиция в януари, знаете, че са намалени. Не мога да кажа промоционални, казвам намалени, тъй като в програма февруари ще заложим един пакет от който ще включва повече от 2, 3 или до 4 представления, които драги зрител може да забравя, знаете, има доста отново, както януари, празници, всеки ден може да се възползва, може да направи един качествен хубав подарък на своя човек и всъщност да се възползва от това да гледа някакви представления в пакетна цена. Готуват ни Родопски драматичен театър, с Радичков, Лазарица. Едно представление, което получи много награди, много ни